Здравейте на всички! Аз съм GTN Gamer и днес ще играем на Minecraft Pocket Edition Skywars в Livebot. Не съм толкова добър на Skywars, затова сега почваме и ако се обирам бавно честите или трябва бавно път към някъде, съжалявам. Просто за първи път игра на такива мапове, все пак. Надявам се да ме разбирате какво е. Така, пак отняваме. Добре, всичко е под контрол, няма сплит. Щом всичко е наред. Така. Не знам, не съм сигурен дали още да правя път към някой изобщо. Защото добре, благодаря. Всички работи ми изчезнаха. Като да е на броната в мен си. Не броната в мен. Така. Какво го правим то печага? Само ми трябва каската му. Да го поглеждам аз. Те тим ли са, брата? Троен тим. Или, какви са да ги знам. Аз просто не знам кой ме трябва. Добре. Сървъра преди налага. Да. Ага, чех се съм спектатор. Така. Така, играем още на Skywars. Уж си взех кит, да видим. Просто ще стоя на острова, да ви кажа. То ще ме убиват всеки път. Това ми е липса на бутуш и каска. Бутуш. И каскетчик, скачена е. Какво спре? Не, защо не игра? Тръпвам към ония път. За мен почти всички са невидими. Аха, добре. Който, не, само казвам, че който е невидим, няма се чуя. Добре. Все пак. Добре. Този набавър кит много ми харесва. Не знаех, че правиш така. Аз съм към, че ще взимат. Някак се перли по някакъв.
всички са ми бъднали. Както и да е. Оле, фак. Но там нещо не мога такова. Добре. Around this bush. Аз знаех, че има по 3 честа. Няма логика да има по 3 честа, защото 2 на кой ще му стигне. Сега съм да съм хубав тук. Иначе пробваме да правим път към средата. Ме е странно. Но пък ще питам. Те чак да се организират. 3 часа не помръднаха. Сега решиха да се организират. Ще кажа браво, братовчки, настелни. Много аркеда. Да се нагледа, че не пада. Аз просто ще кажа, че... Какво? You have won the game. 1 for particulation plus 5 for winning the game. For 3 kills 6 for 1 assassin. 13 коин спечеля. Добре, хора. Добре, тук някакси Бравър Кидс. Окей, да видим какво ще стане сега. Лол. Писти да въртам. Писти кейс. Добре. Писти храмове тук. Да, виждам тук някакви храмове. Ако не ме чувате, съжалявам много, но не знам как да ме чуете, така че... Добре, какво играх в момента? What the fuck? What the fuck is that? What the fuck is that, ще кажа. Какъв е този пък Бравър Кидс? Боже. Какво правим бе аз? Какъв кит изобщо забравя бе? Брато, какъв този смешен кит бе? Боже. Трябва да си един пържолителя. Имам чувство, че никога не стигне до тази седа.
О, стигнах, представяш ли си? Сега ще отбера всичко. Това съобщо... Добре, какво стана си? You have one пак. Аре бе, защо? Липър. И пробвам липър кит. Както и да е. Добре. Ами, хора, това ще е за тази игра. Да. Това ще е за тази игра. И за този клип. И ще се видим в следващия епизод. Довиждане на всички. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за мен и чао, чао.